16-годишната Гергана Върбанова е ученичка в СОУ Максим Горки. Изучава китайски език от 2 години. Избрала го е, защото се отекчила от западните езици. Желая да се откроява от връстниците си и именно китайският покрива амбициите й. Той е музикален, атрактивен и те свързва с непознатата източна култура. Как реагираха хората в обкръжението ти, когато научиха, че ти искаш да се занимаваш с китайски език? Реагираха много странно и започнаха едни присмешки, че уча китайски език. Но 2 години по-късно, както се занимавам, всеки ми се обажда и ми казва: браво, Гери, че избра този прекрасен източен език. Разкажи ми най-яркото си впечатление от посещението си там. Най-яркото ми впечатление от всички там мои впечатления е тяхното гостоприемство, техният менталитет и техните забележителности, които са изключително прекрасни. А ние с групата, която бяхме, посетихме Великата китайска стена, забранения град и в Храма на небето, който е един от най-важните храмове, на най-важните и специални забележителности там. Много важна роля по пътя на успеха изиграва и подкрепата на майка и Галина Георгиева. Реагирах с огромно удовлетворение, че детето иска да е различно, че езика е перспективен и я подкрепям на 100%, дори възнамерявам да отида с нея в Китай. Имала ли си някакви други амбиции за нея? Как си я представила, когато Гера е била на 5, да речем? Различно, разбира се. На 5 няма как да си я представя да учи китайски, но ако върнем нещата, тогава да. Но ако пък прибавим още 5 или още 10 години, тя спомена пред вас, че в началото наистина имаше подмятания и ме са ме питали как може сега дъщеря ти да учи китайски, той е толкова нетипичен, нетрадиционен и слава Богу. Това е най-важното, че той е нетрадиционен и нетипичен. Стига с тия типични неща. След 3 години ти предстои да завършиш средното си образование в България. Къде си виждаш след тях? След тези 3 години аз се виждам уредена в Пекин и естествено да работя в China TV. А как ще се разделиш с майка ти? Аз съм измислила всичко и планът е следния. Понеже китайците много обичат денс фитнес и много обичат да танцуват, съм решила да взема и моята майка в Пекин да им преподава танци.